Днес ще ви представя едни хрупкави принцески. Филиите се поставят в леко намазано тиганче да се изпечат от двете страни. Обръщат се и от другата страна да се запечат. През това време се намазват с каймата. Ето ги намазани. Обръщаме ги да се запече каймата. Наблюдавате ги до запичане отдолу. Ето, великолепни са. Вече се спират да се печат. Ето ги готови принцеските, препечени и вкусни. И хрупкави. Поръсват се с шарена солчица, да ви е сладко.